Продължава обработването на настилките. Снегопочистващата техника на пътникоподдържащите фирми е в 24-часов работен ритъм, обявиха от АПИ. През нощта са постъпили няколко сигнала за закъсали тежки превозни средства на различни места в страната, на които е помогнато и са издърпани от пътното платно. За последното денонощие са работили около 700 машини в цялата страна. Като в областите, където снеговалежа бил по-интензивен, са излезли повече машини, дори повече от предвидените по плана за зимно поддържане, с цел да се достигне нивото необходимо за едно безопасно и по-нормално пътуване при зимни условия. Всички критични моменти, които се получиха по пътищата, са отстранени и не допуснахме затваряне за по-продължително време на нито на главни пътища, нито на пътища от по-нисък клас. От пътната агенция апелира шофьорите да тръгват с добре подготвени за зимни условия автомобили и да не предприемат рискови маневри. Водачите на тежки моторни превозни средства да избират приоритетно първокласни пътища или автомагистрали с цел да не се образуват задръствания в пътища по-нисък клас, защото те не са предвидени за толкова голям трафик. Редица населени места в Западна България останаха без електрозахранване. Най-засегнати са районите на Кюстендил, Сливница, Своге, Враца, Мездра и Монтана, съобщиха от ЧЕЗ.